140 години, нанес от няколко поколения, за да грее все повече и повече светлина. 140 години, години на възраждане, на всеотдайни сърцата дейностно поколение читалищни дейци. Славейно, моя стара земя, вековна история с кръв изковала, древно величие без страх призовала. Славейно, моя вечна земя, душа в паметта и мечтите е тази, дето народната обич жива я пази. Славейно, моя българска земя. Има и грамоти, тях няма да ги чета, до Нина Караданова, до Добрина Василевска, до Емил Апостолов, до Йорданка Андреева, до Стефка Дънгалова и до Таня Чинкова, които са членове на настоятелството, читалищното настоятелство. Славейно, мое родно село. Ако те нямаше на този свят, какво би бил светът без тебе? Ако те нямаше, но теб те има.